Thank you.
искат и той да посвири, само ми се обаждат и той винага почва. Значи 10 точки имаш специално от бащата на абитуриентката. Щом има желание, няма проблеми. Значи парите голяма сила, брат. И иска да поздрави специално абитуриентката, родителите и цялата фамилия с едно негово любимо парче, което той харесва най-много. Маси за равно мисло. Поздрав специално от Мишо, той ме покани да поздрави своята племеничка, като и желая любовта на гълъбите и дълголетието на орлите. От мое име ви пожелавам приятно прекарване на остатъка от вечерта. Язък дете си старо кучи, не се казва прикарвани, а изкарвани. Защото прикарването е, нали знаеш какво е? Живи здрав да си, магия. Между другото, той се казва Божидар Величков. Нали кидел? А Кирил Божидаров де по-точно, ме паля. До 12 киро магията се 12 киро мастията. Да, точно той ще да кажа, ама те ме изпреваря. И така продължаваме, драги гости, с една хубава песничка, която се казва Не заспивай, когато си в Диявина. И има бал. Айде. Едно среди спой, че ма мамо това маги сайта му хамо. Айде, казвай са. Ей, ей.
не забивай, когато умира звезди. Не заспивай, и за двама. Уморен той безсънно, за теб ще следи. Даже мен да ме няма. Любих ли ти друг, сети на сон. Не обичай, ти за двама. Ще те топли моята нежна любов. Даже мен да ме няма. Даже мен да ме няма на белия свят. Ти любовта ми встръчи пролетен цвят. Търси ме, потъси ме. Даже мен да ме няма на белия свят. Ти любовта ми встръчи пролетен. Потърси ме, потърси ме. Аз съм в хотел, в ресторант. Араба наборе. Борбелев. Кай се панда. Не посрещай зората без обич за мен. Не посрещай и за двама. Пак ще грее в очите ти приказен ден. Даже мен да ме няма. Не обиквай ти друг, сети на зор. Не обичай ще те гре моята нежна любов. Даже мен да ме няма. Даже мен да ме няма на белия свят. Ти любовта ми стърчи пролетен цвят. Потърси ме. Даже мен да ме няма на белия свят. Ти любовта ми стърчи пролетен цвят. Потърси. Искам
как не иска. Да съм сама. И така, продължаваме с Бабино хоро. Поздравяват абитуриентката, всички гости от близко и отдалеч и пожелават тази вечер приятно изкарване, а не приятно прикарване. Уроката продължава. We'll be right back.
гости, предигат 10 евро специално от дядо Мишо, който е в Африка, къй си нужда? А, Испания! Гората да продължава и от баба Радка също! Thank you.
Явно, че трябва ти пенто с хасти кели. Това е гуци в маршал пандава. Харам? Значи пристигат още гости. Иначе продължаваме специално за баба Радка от Испания. Специално за нея и за нейната внучка, за умната, за красивата и за най-най-красивата абитуриентка, за Мимито. Специално поздрав от баба и със следващата песен, която се казва Сима Девлек Чери. Сикни чай ури, вой си ман ги девла най-годи. Си ман девла, сикни чай ури, вой си ман ги девла най-годи. Миме, миме, ма сикни чай ури, само да ги ровам, ровам, ровам. No camera Maria Maria mi chiki chayori samo do giroba tu ki camera Maria. Днес 10 евро тази вечер да се превърнат в 1000 евро. А, да не са 1500 поне, айде. Мота девла, ме сути гира, ме чаян ги девла, ме нера. Мота девла, ме сути гира, Чаянки дезна, денена. Миме, миме, ми цикни чайори. Само да ги ровам, ровам, ровам едно камера. Мария, Мария, ми цикни чайори. Само да ги ровам, туки камера. Чайори, само да ги ровам, ровам, ровам едно камера. Мария, Мария, и цикни чайори, само да ги ровам едно камера. Искам да ви кажа само, че имам и гостолист от Пловдив. Това е майстора на цигулката Атанас Славов, известен повече с прякора си Мравчо. Така го знаят всичките. Да е жив и здрав, той ще посвири тази вечер. Пристига директно от... Къде беше снощи? От Монтана.
Също така госолист на оркестъра е и моя прекрасен зет. Клавириста го знаят всичките, братко. Какво да те кажа? Той е много актуален в момента в нашия град. Да. Занимава се с записване в студиото. Свири се самият. Абе, много работа прави. Обаче всичките ги върши някакво. Благовест Василев. Така, искам лично да поздравя специално бабата на абитуриентката. Баба Мария, тя на нея кръстена, нали ти? Специално за баба Мария един поздрав и за дядо Аличко. Хасанко бе па Аличко. Баба кизито бе, киде си бай, рад най-жена. За дядо Хасанко, който се вози може би за най-големия фар от цялата фамилия, нали бате? То се едно най-баро. На колко години се? На 100? О, ахайме. 97, о. Но поздраве най-вече за баба Мария, за именичката. Специално сути керата. А, макерато ке клачи зин принцесо моя, специално за принцеса Мими. Драги гости, отпуснете се. Моя, чуй ми ти, за тебе пея, за теб купнея. С тебе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Едега, дядо Асанко дава 10 точки на оркестъра и поздравява своята внучка Мария. Да е жива и здрава и все така успешна. С тебе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Тишини, всички сте добри, но всички вас, тя ми една. Тишини, всички сте добри, всички сте добри, но тя ми е една. Чуй ме ти, за тебе пея, за теб купнея. Без тебе времето е тъжно, когато ти не си до мен. Принцесо моя, чуй ме ти, чуй ме ти, за теб купнея, за теб умирам. Ти си всичко на този свят, когато ти не си до мен. Жени, жени, всички сте добри, всички сте добри, но нямате пари, тя ми е една. Така, абсолютно за всички гости, които са в ресторант Диавена, ама абсолютно за всички от името на абитуриентката
и от името на нейните родители каним всички на една хубава гайда, гайдата на благо. Айде, материно промасано, ще ке пипе, суски сойса. Уши деме, ето ти ми я гайра. На Божо начин. А, добре, окей. Айде за всички гайдата на благо. Айде! Ето! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Десет! Единайси! Айде сега! Айде! Ви отидете, не ти по-яко викате, ба! Yes, baby! Коляното, драги гости! Хей! Хей! Които уважиха днеска празника, 10 точки за оркестъра, още 10 точки от баба Рада, също поздравявам всички гости, абитуриентката, да са живи и здрави, ключака да продължава, айде Роси, а къде, да бояс, дай, дай, ся, ся, айде за Росито, Лачо Лаки, yes, baby. Оркестъра, а не Христос сега пак. Ето! Две! Три! Дай Лачо с ревиза! Осем! Девет! Десет!
Поздравям ви, най-опасният цигулар в БГ! Мравчо! Сега, тази вечер ще направя гадука кючек, че Амано те с гайди. Тъс пипирутка не фръкна ли вече? Продължаваме с кючека гадулка. И ги ли са и гадулка кереписки само? Още 10 точки за Мравчо! Yes, baby! За майката на абитуриентката! Ето го човека! За Росито! И есте! Есте! Дай! Дай! А къде Роси? Ес, майко! Ча! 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 Ей, това е! Браво, Мравчо! Паси катулката! Тери, ама той с цигулката ще подържи. С цигулката или с... да. Баба Радка дава 10 точки. Поздравя всички танцуващи, всички гости, идващи и всички гости, които са седнали. Със същия кючек, нали? А кючека... катерица. Кючека катеричка, тали? Или? Патерица, кидео? Патерица, бей! Еша, еша, ей, ете те, за баба Радка, лачулаки, мангила, ей, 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 ей. Ето ги младежите идват. Тинейджерите! Yes, baby!
Ви щите да сте живи и здрави. А сега да дойде боязет Боян Боянов, майстора на кларнета. И между другото искам да ви кажа, че днеска снима най-добрия видеооператор в нашия град. Всички го знаете. Това е най-популярния. Калин Ганев Калинчо. Значи скоро даде 3500 за нова камера, момчето. Така че вече качеството е много по-добро. Калине, ще кажеш ли една дума за хората? Ами сар, нали май се те пазар? Ела тук, бе, ни с... Ле. Нали си отворен, бе, ела тук. Кажи една дума, дяде. То само мое снима, бе, Изровелин. Да знаете, и не е много скъп, между другото. Да. И продължаваме с едно хубаво хорце от Боян Боянов. Кани всички на дансинга. Айде, бъдме.
По-друг специално за абитуриентката, за нейните родители, за всички гости, на здраве и ви карим един хубав кючек тук.
Къде е анкета, бъде? Извършите се. Маха на лагица. И така продължава един специален музикален поздрав от Какани Венка. Поздравява абитуриентката Магилди Марл Мавата. Нейните родители, всички гости с нашия кючек Котлуско настроение. Айде, дойде във времето.
кажи на тези хора. Давай! И продължаваме! Точки и иска Соло Гадука. Слушайте Гадука. We'll be right back.
пристига една десятка от басата. Поздравява абитуриентката и нейните родители с новия кючек на Благо и Тромбинго. Точки лично от абитуриентката и кани всички нейни приятели, младежите да заповядат тук на дансинга. Ако обичате това, че няма време! Газ, Благо, газ! Само за Бургас! Ако обича майстора на корнета, най-големия за всички времена, Величко Памуков да заповяда. We'll be right back.
специално за абитуриентката. Специално за най-красивата абитуриентка, за Мимито. Ключека продължава. Мощното ПМВ на Слатин за най-големия комарджия. А, между другото, Бончев може да те прави контра малко. И той не лъжи да знаеш, 220 ги хваща. Айде сега всички пак на ново. Ето! 2, 3, 4, 5, 6! И за всички младежи, нека да бъде следващо изпълнение! Хайде, майко на Албанска!
Чу чу в край чу стати хелис. Марлуда. Айде дите. Дай. Ох, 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 ох. Айде, дай. Хей, хей, сей, дай, дай, дай. А где, где, покажи, покажи. Ес, ес, ся, ся. А где, на бояс. Момиче, катарсят от медвен. Специално за медвен катаха се каза, жите ма каза. За Анито! А така, моето момиче, дай! Хей! Хей! Дай! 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 Само медвен! Ей това! Чека подължава специално за моя приятел, за Мария Кудие Бъбрека! Хей, ади бъдане, ади дай! Сърти дай, Бакенис, давай! Хей, хоу, хоу! И така, кючека продължава специално за Таня Чалдарова. Лачолък, лачолък, айде Танечка, а где? Yes, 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 yes. Браво на младежите, живи и здрави да сте, максирането ми се пада вакаци, да знаете, ограниченията паднаха, до сутринта сме тука, много хубава супа правят тука в Девена, един по супа, една супа и тогава си ходиме. Yes, baby! А сега продължаваме. На Дюрасел ли сте ви? Енергийни напитки искате. Няма проблем. Сам никому аз ке е умра. Thank you.
му на душата. Който люби, верно любе. Той безцене камък носи и е верен чак до гроба. Той безцене камък носи и е верен чак до гроба. На здрави, драги гости, да сте живи и здрави. Отново продължаваме с хубави песнички. Продължаваме с песента "Искам да ме чувстваш". Специално за компанията на Зоро, за най-красивата и страстна компания от втория етаж. На нема дистанционно микрофойба. Страх ми, че може да заспя и да си окаже любовта, че била е само сладък се и от страх не мога да заспя. Внимание! Пристигат 10 точки специално от Милчо Паничката от Златарица. Да е жив и здрав, поздравява абитуриентката, цялата фамилия и всички гости. Искам да ме чувстваш, като ме прикрещаш. Повтаря всяка нощ. Също така пристигат 10 точки от Зоро и от неговата красива съпруга. Поздравява своята компания "Остави жена ми на мира и не я пипай, малечаркърна". Майко, ме потухато мара компания. Ама то ми да камена ма. Държана Манда. Страх ме, че може да заспя и да си окаже любовта, че била е само сладък се. Мога да заспя. Искам да ме чувстваш, като ме прикръщаш и да ми повтаряш всяка нощ, обичкам те. Искам да ме чувстваш, мере да повярваш да не оставиш да те нося на ръце. И така, следващия музикален поздрав. Журнален. Е за моя кумшия и голям приятел Христо Шарика. И за неговата прекрасна съпруга. Нека да бъде следващия кючек. Айде на дансига цялата група, остави жена ми на мира.
Оставете ми на мира. Ей, беби. Оркестър е поздравява цялата компания и най-вече поздравява Битуретката, Мимито, да е жива и здрава и всички гости и ключъка да продължава.
компанията. Да сте живи и здрави, желаем ви много настроение тази вечер.